Искаш ли да научиш основите на онлайн търговията и как да създадеш бранд специфично за България? Уморен ли си от това да гледаш курсове за по над 200 евро, в които ти продават само мечти и не те предпазват от първоначалните грешки? Ето защо да ни се довериш. Изградили сме няколко успешни бранда тук в България и знаем какво работи и какво не, защото сме минали по този път. Минали сме през всички скъпи грешки. Грешен фулфилмент, грешна реклама, грешно ценообразуване. Всяка от тях ни е струва много пари, които ние може да ти спестим. И няма да се учиш само от моите грешки, а ще се учиш от грешките на още трима. Заедно с тях генерирахме за последните 2 години над 3 милиона евро оборот. Васко, който допреди 2 години и половина беше шофьор в Доминос, а миналата година влезна в Forbes 30 по 30. Денис и Светло, които учиха в най-престижните университети в Германия и Италия за финансисти, но се върнаха в България за да се занимават с онлайн търговия. И аз, Кристиян, който успях да преобразя семейния ни бизнес в най-разпознаваемия бранд за домашни любимци за по-малко от 1 година. Ето и на какво ще те научим. Как да намериш правилните продукти, с които да изградиш успешен бранд в България, без да копираш чужди магазини. Как да правиш печеливши реклами за българската аудитория, които носят реални печалби. И как да изградиш успешна визия, с която да се гордееш. История, доволни клиенти и хора, които постоянно ще говорят за теб. Ето какво ще намериш в нашата общност. 2 курса, единият от които е за напълно начинаещи, а другият за хора, които вече имат работещи брандове. Ежеседмични разговори, в които ще бъдем и 4-мата и ще отговаряме на всички ваши въпроси и общност от предприемачи, с които ще разменяме опит всекидневно. И за разлика от всички, ние няма да ти продаваме мечти. Няма да ти кажем, че ще станеш милионер за кратък период от време или че ще направим бизнес, който ще работи докато спиш. E-commerce е работа. Тя изисква време, усилия, упоритост и да бъдеш готов да се провалиш многократно, докато направиш своя успешен бранд. Така че ако си готов да обещаеш пред себе си, че ще отделиш нужното време и ще положиш правилните усилия, то ние ще те очакваме в нашата общност.